Колко интересно, че в днешно време има хора, които са се помислили за голямата работа. И в тях няма никакво смирение. Било някой богат човек, възгордял се поради богатството му, красив или умен, или пък и трите заедно. Това е най-добрата комбинация. Богат, красив и умен. Но какво е човекът според Библията? Защото Бог, който е създал човекът, говори чрез Библията. Човекът, Адам, е направен от пръст или земя. От иврит Адама означава пръст или земя. И всеки път, когато Бог викаше Адам, той сякаш му викаше землянино или пръстни и по този начин му напомняше откъде всъщност го е взел. Напомняше му каква е неговата природа и че ако Бог не бе вдъхнал жизнено дихание в ноздрите му, той щеше да остане просто парче земя. Живеем в поколение, в което отдавна сме забравили, че сме просто пръст. И зависим от тази глътка въздух, която Бог всеки ден ни дава, сякаш сме променили автентичното значение на човекът. Променили сме го, защото хората не искат да са Адам или просто пръст. Защото ако те трябва да са това, което Бог каза за тях, а т.е. просто пръст, тогава ще трябва да се съгласят, че са зависими от Божията глътка въздух. Ето за това се е променило автентичното значение на човекът. Човекът не иска да приеме, че е просто земя. Той иска да бъде независим. Човекът иска да бъде някой. Всеки търси позиции, всеки иска името му да се запомни в поколението, дори и след неговото. Всеки иска да му бъде издигнат паметник. Човек иска да изгради авторитет пред хората. Иска да се докаже като добър, знаен или могъщ в определена област. Всички знаем, че това е стремежа на Луцифер. Човекът изневерява на своето предназначение. Той е създаден да бъде Адам или пръстен, за да може и животът му да зависи от Бог. А виждаме, че хората искат да са напълно обратното – независими. И въпреки, че до голяма степен в този живот успяват да се самозалъжат, че са независими, стигнат ли до пределната точка на живота си, те разбират, че никога не са били независими. Защото ако има човек, който е независим или суверенен, той никога няма да умре. На всички ни е ясно, че човек може да бъде само финансово независим, до някаква степен емоционално, но стане ли въпрос за смърт, оттам измъкване няма. И в крайна сметка излиза, че човек през целия си живот може да изневерява на това, зад което е сътворен. Болезнено е, че човек чак на смъртният си одър осъзнава, че никога не е бил независим. Защото той сега ще трябва